аз съм Седат, днес играем Егуарс. До мен е Соракс. Да. Аз съм много готин, а той не. Чак да свършим и Здравко, ама някакъв не отговаря. Аз съм най-готиният Седата е най-скучен. Аз съм най-готиния скин. Това е за буклука. Че аз съм най-готиния скин до сега. Нали, само деца. Започва. И сме само двамата в нашия отбор, ще го се. Колко абоната имаш в тубата? Аре, давай, Свордсман. О, тук има куката. Кажи ми колко абоната в тубата имаш. Охо, да виж колко. Кажи ми колко да е, аре. Нали си про? Аре, нали си про? Да, просто ще станат 1 милион абонати. Да. Нали ти гледаш? Ако искаш да питам, 1 милион абонати ще стане. И всички са петима, а всички петима. Повярвах ти. Що го прави? Човек, един не чупи това. Кой бе? Чупи го, кърти го! Махай са! Няма да чупиш. Един от днес ще иска да ни щупи това за един. Чакай бе, той има обсидиан, чакай, той ми е обсидиан, не дейте, чупи го, има обсидиан. Ага, не защо не е. Чупи имат обсидиани. Слагай! Веднага Ай, слагай. слагай. Ага, слагай. Тук. Тук се чупи. Аз го чупам пред те, дава скилабрата. Аз мога и по-бързо да чупа, ама. Добре, без да към се обърна към тебе. Чупите и това чупа. О, човек, Чупите и това чупи, че чупа. ма дразниш, аз стоя към сега. Не, отивам да обирам, докато те не са дошли. Докато те не са дошли да обират. Те не са обрали айран. Де са айран? Един чакал на айран. На года, бе. Ултап. Но прекъсваш. Ама то тук е имало пропаст. Ти сега ли го разбрах? Да. Ник. Снимал съм и друг път, обаче забрах, че има. Ако искаш да излетя към средата. Ами аре излети. И ми донеси 5 диаманта. Защо 5 бе? Добре, 500. Защо 5 бе, човек? Те не са 5 за да събереш едно. За да направиш хвърляво. Те за 10. То само 5 пикселс. Ти да носи ми 5 пиксел. Аха, той се махна от голда. Чакам да го апгрейдна. Сега ще взема един дървен меч. И един морков. Моркова е най-важно. В просвета морков. Анастасия. Човек, един е елиминиран, аз се изплаших, че ние сме елиминирани. За мен защо не ми се чува гласа на играта, защото ми е бил много намалко, пак не ми се чува. Чакай, някой ми звъни. Добре хора, пак сме тука! Влязохме в поредната група. Да тая. Няма да го береш! Твоите умения. Вие къде играете? В Егуарс. О, Рит изцяло е елиминиран. Останахме... Ти докато загрееш. Да. Човек, аз ще киля, аз отивам директно да киля. Някой може ли... Човек, успей ме да излетя към онези. Може ли да ме удръж да излетя към онези? Аре, удраната. Чакай. Удрай ме към и там да излетя. Удраната. Снимахта, че край, снимахта. Ще предам на админа. Ема те! Снимахта край. Готика 47 някакъв. Те са ми изчупили яйцата, бе, ти кой говориш? Но те са ми изчупили яйцата, Оберим голда там, оберим голда. Човек, ти си при блу. Ту сме ние. Ти осъзнаеш. О, да. Да, стара.
Причиснах двама човека с килаурата. Три моби. Почакай. Ака енерджи. Ето пак идва затупани, кяла. Пак идва затупани, кяла. Един ми апгрейд на Diamond генератора. Идеално, аз нося повече. Аз нося 20 диаманта. Все още нямам 20. Абе, чека, аз съм с киларата от тук обиканам, трепа всички, които ми дойде. Трепа всички, които ми дойде. Един след един човек. Един след един. Който ми дойде умира. Който ми дойде умира, човек. Ама аз умрях тосно. Да. Идвам. Нали точно който ти дойде? О, браво. О, браво. О, единия диамант е за мене. Ха-ха-ха. Тук направо прекалих с обувките. Гритните голдовете е на трети. О, тук някой е метнал Iron Sword. Ще ми трябва доста храничка. Взима си една голден епълка, ще дойдеш до мидъла. Сега идвам една секунда да си взема храна и блокчета. Един идва към нас. Някой идва към нас. Да, зеления. И той се хвърли. Човек, той се хвърли. Той да не е тъпа. Може и да е така. И един е... Аз си взема блокчета и чакай, аз си взема блокчета. Ама ние сме простроили до мида. Да, знам, аз си вземам блокчета просто. О, имам 9 голд. Взех 9 голд. О, 9 диаманта. О, как го убих. Как ми го даде. Ти ли го уби или той те уби? Аз го убих. Мога да ям заради килаурата. Някой идва към нас, ама и сега ще да, аз го гоня. Да. Сега го кила. Браво. Нали че са да си взема храната, че съм с килаура. Човек, нали знаеш, че съм от твоя двор и не можеш да ме биеш. Аз знам. Чакай, идва един. Не, това е бил от нас. Аз дали да отида към други отбори, ама той почти на всички са им чупили лицата. Аз единия го. Тук става меле, така, чакай, тук стани меле. Чакай, идвам с килаура. Тук стани иначе меле, човек. Дай да убия един, бе. Виж ги, че... Мале! Че аз килнах всички, бе. Той, кой ще бие, бе? Диамантите са за мен. Идват! Идват хора, века, почакайте тук. Идват и от жутите, какво правите? Ние играем. Правите, бе, идват и от жутите, тръпваме тук, аз съм Джиджи. Фу, какво правите? Един от тях към нас. Идите към нас, бе! Човек, тук става меле. Как го бутне. Аз кина тук, ама той няма никого. Той падна на земята, пак. Идва към нас, ама това пак е бил куката. Стига вече, бе. Абе ние защо сме трима? Трябва да килим жутите. Ох, човек, никой не идва тук. Към жутите, идва жутите. Ела бързо на мида, човек, бързо ела на мида. Да атакуваме едни, бързо ела. Човек, лагна доста. Ма махна от сървъра, човек, много лагна. Еми. Научи се да... Бързо ела на мида, има една айронка. Аз защо да идвам на мида, като ми лагна сървъра и излезнах? Влезнах, научих баси лаген. Човек, ти ще хилпнеш или не? Убиха ме за 50 диаманта. Аз за какво да ти хилпваме? Аз ти казвам, че съм извън игра. Защо?
Човек, нали ти каза, че връзката стана някаква лоша и изведнъж ми спря интернета и пак се върна. И клипа спря. Уф. И така, приятели, върнах се, стана един проблем. Интернета ми изчезна за една секунда и се върна обратно. Сигурно сте разбрали. Сега аз влезах в PvP, защото моят приятел в момента такова ще, нали, беше, нали, аз на лоша беше връзката и затова можах да изиграя. Затова влезнах в Kit PvP и в практика PvP, за да играя, той да си играе там. Днескашният клип ще бъде дълъг 1 час, там следе, повече от 1 час. Обаче, приятели, не знам дали мога да снимам с драфт. Пак ме махна от сервера, ще я кажа, взели са ми моите. Как се оплаши, че ме махнаха пак от сервера? Някой ми звъни, бат. Чакай. Ще се върна. Чакай. Бама, аз съм пипер. Човек, имам 4 години епълки, The Iron Chest Plate и другото ми е Chain. Мразя хакър. И Diamond меч. Ко? Ти катне. Ти мече. Имам Diamond меч. Лишпера ти такъв. Що да съм лишпера, аз знам много айтеми. Да, точно за това. Чакай, че има една боболечка тук на мене. И боболечка ме лази. Малаз. И то звука. О, ще чуеш на клипа. То се опитва да си реджени своя живот, а пък редженва моя. Чичненко, аз мисля, че той спечели. Мале, ако бях умря, как ще го убия? Чакай, тук мога да си направя моята тактика. Така, аз си правя собствената си тактика, че той е много добър стрелец. Добре, стига толкова, извличам пола. Тук двама ги убих. Ну, почитай. Таргет почкат. Яла ми е бебе шорт такъв. Аре, таргет почкато е. Таргет почкато е. Последната стрела няма да е по. GG си. Аре. Той ме уби. Болайн бота си го затварям. 3, така, това го махва и това е готово. Я ще го си правим моята тактика. Човек, аз си правя една тактика, цъкам F5 и гледам си с гърба и то го троля сам. Не се показвам. То не може да ме докосне. Аз пък тук всички ги избих. Сега ще левкат. Двама килят, това не беше честно. Двама килят е. Това не беше изобщо честно, двама килят. Сега ще килна тук един. Аре бе, GG си е сега. Който са правиш бе, аре. Аре, сам ще флайвам, аре. Аре, ще флайвам, аре. Окей, хора, станахме самички. Тук всички ги избихме.
Това е готино. It's a cool. This is cool. Его, мърси. Чи. Вижге. Той се опитва да се измъкне поне с малка надежда. Но! GG! Пребихме ги тук. Искаш ти да ме реши? Човек, ти къде играеш, бе? Тук не играя се. Тук ги пребихме. Пак ли, бе? Още ли си там? Да, бе, ние тук ги пребихме. Преди малко защо затвори? Не затворих, не. Някой друг затвори. Защо така задържа разговора? Не съм. Какво стана? И аз не знам. Кай, че тук ме е страх да кило. Бягай, бе. Катек. Аз нямам диаманти, той обра всичките диаманти. Абе, той къде? Той пак ли избяга за диаманти? Човек, аз тук троля някой. А тук всички бяха. Тук един се опитва да вземе диаманти и после. Пък човек, тук един се опитва да ме намери, аз съм във въздуха. Аз пък... Аз съм... Така да си включа Спайдър, къде ми е Спайдър? Спайдър, да. Аз се качам в момента, защото съм Спайдър и съм най-отгоре на стената, а пък той ма търси. Чакай да се затворя. Ти на кой вика слабак, бе? Къде си, ями? Къде си? Ями, сега ще джиджна като... Аре, Кой се? Аз още снимам. Разбрах. Бе. Да, аз победих, идеално. Взимам Арчер. Това е много зле, аз нямам храна. Бола ми бота. Аз си включих бола ми бота и скилавъра. Аз сега ще го целя само с бола. Къде е той, бе? Няма го. Къде е, бе? Няма го. Хората искат да избягат. Аз го целнах един път, втори път. И хакерите бягат от тебе даже. Четвърти, пети. Аз изключавам и бота, защото не ми помага. Даже ти пречи. Как го джижнеш, човек? Бе сам и бот. Careful and wait. Diamond, kills, set kill. Вената с някакъв лък е с скил срещу бил. Приятел. От нас здравко, приятел. Оф, човек, защо здравко влезем на линия, аз не мога. Абе, човек, това, нали, моят приятел от нашето училище щяхме да играем, а пък той не е на линия, а утре отива в Гърция. Как позна само къде съм? Аре, GG, Чакай, тук има един, чакай. Чакай да килне тото. То с един удар го килна. Diamond, kill, set, kill. Diamond, kill, set, kill. Вената с някакъв път с kill се избил. Вената е играч, ще е стата. Качу.
на тази Ламборгини, като спреш да запреми. Сега ще откилна. Мале как го откиля. Тук искат да ме убият, обаче не могат. Логик. Човек, аз тук се опитвам да киля, защо не са кили този маничен? Жалам съм, виж какво ще се случва. Не мога да разбера, защо този не са кили или е хак с Regeneration, или яде много да не попи. Си включа най-накрая Ами бота и ще виж какво стане. Аз си включвам джетпака, мога да летя. О, човек, аз си включиш джетпака, мога да летя. Мразе, бе. Що само мене не става. Аре, Мале, аз джетпака какво правя, че? Аре, бе, я съм бе. Аре, бе, аз съм NMG, бе. А пак ти спри, бе. О, ще я не сте бъмбът. Хакер! Хакер! В Full Iron има един. Да, я влезна. Да го бикам. Аз сега ще летя в въздуха. За 6 на този момиче. Сам да му удра няколко пъти, аз си летя в въздуха. Без килавра, давай без килавра. Ко ме стреляш, бе? Аре, бе, аз ако да стрелям, какво стане? Аре, бе, човек, нищо не може да страш. Аз му намалих живота с звук, с стреляния, бе. Фу. Ще переследва. Diamonds, skill set, kill. Test, skill set, kill. Аре, да. Оп, една секундичка. Хоп. Готово. Явам се. Diamond, kill set, kill. Мене тази някакъв skill set добил. Diamond. Човек, нали, той мога да си летя в въздуха. Те са големи нокчета. Не ги пребихме. Какво чакаше? Те всички в тези игри са много. Трябва човек, например, един пита какво се прави тук, аз му казвам PvP, а пак той какво е PvP? What the hell, бе, човек? То тук трябва да играят тия дед, знаят какво е PvP. Мали стрелеца? Мале, как стреляш ти, бе? То не мога да стреля, човек. Или мина край мене, или мина през мене, или мина около мене. Или мина край мене. Човек, аз там не съм, бе, защо стреляш към дърво? Човек, толкова не е тъпо. По-май не знае как се играе PvP. Аре! Само един-два удари, GG, бе. Аре, бе, плиз, бе. Аре, бе, плиз, бе. Плиз. Yes. Още един. Още е такъв. Опа, ланка. Опа. Yes, бе, джишен го. Мале, човек. Как са такова само? Как се опъщиш на гипос? Чакай да си включа бола нивота. За тази цели. Маля, аз търся зелените, не мога да намеря един час. Таргет, точка. Таргет. То как му цели, бе? Ти добре ли си ти как целиш? Аз го цели. То как е учи? Как е отишъл при тях, бе? Списано нещо. Така че, да, там ни като страшно. Вие се спами килчета от някъде. Не се знам болко. Взима се още полки. Не знаеш някаква сотка. Да, Lamborghini. И ти ли гледаш Веното? Да, бе, чек. То аз го гледам всеки път.
Ах бе, то ме уби, то път честно ме уби. Кой вика Изи, бе? Алей, защо ми викаш Нук, бе? Я не съм. Аре. Да ти флайна ли сега? Аре, удрай. Значи флай. Значи още флай. Аре, как ще му удраш? Аре. Enable server fly. Човек, аре да играем нещо друго, защо не лефтва ще играем Hunger Games, please? Изчакай само тук, сега сме при зелените, те са последните. Окей, аз тук без това съм нищо пригоден. Аз за малко ще изигра... Работай, това е мой. Да изигра... аз мога да играя за малко Kit PvP, човек, аз ще изиграя да едно Kit PvP, ако... или да играя Neo Hidden Snake или креатив. Аз по-добре да си играя креатива. Сега си призова... Победихме. Победихте ли, бе? Да, човек има 64 годинки. Човек, ние сме двама, те са 55 са. Те са петима с Iron брони и не успяха да ни килнат. Ама чек ти Не са с Iron брони. Фегларс ли? Да, бе, с ръчички са. Гаси слабите са. С ръчички. Къде си? Извън са на Hunger Games. Срава Games. Добре, аз сега идвам. Човек, какви са много, бе. Направо. Айде, дойдах, къде си? Чакай, тя. Човек, няма по-големи нубове от тея. Тея дори не идват. Аре да яла! Тея дори не си взимат кожени армори. Бият се с ръка. Добре, ама къде си Айта? Яла да играем това. Ето. Най-отгоре деца 16. Ага, добре. Аре, ти не сме, нали? Да, ама има с диаманти, не си това. Аз си взимам китарча. Я вземам китарче и си взех за... как беше името? Е, това от шопа на Iron Sword. Ама това е диамантинка, бе, ар да я килнем. Човек, как ще го килнем, бе? Ти добре си това, виж с какъв меч е. Ако не са паднат готини армори, ще го... Да, знам. Аз тук имам много яки диамантини неща. Ти ли си ендър честа? Не бе, човек. Да? Добре. Браво. Нати меч, къде си? Тук. Ето, яла с мене, къде си? Тук съм. Ето меч. Ето това, ето. Ар да атакваме тая диамантинка. Не, бегай, ела! Ела след мене, следваш ли ме? Друг за теб. Браво. Сега те трябва да ги избием. Колкото можеш избивай. Избийте си! Колкото можеш би. Мале, човек ти ли ме удари, бе? Да, рек. Това е силата на рек. Имам още един ендър чест. Килнах един човек. Идват диамантите, хелп аз. Убиха ме, човек! Убий го! Диамантинката, идва, бягай! Да, той ме уби диамантите. Не уби това с дървения меч, той е хакер. Добре, яла, ето къде ти има един. Аз вече са двама. Яла. 3. 4. Аз с арчера съм много добър. Аз убих един. Аз убих един човек вече. Ти колко уби? Аз не можах да убия един, защото един беше хак, а пък аз бях без килаура, защото ме беше страх, нали те оставих на 14 сърца за това. Човек, аз ще дърпам. Пускай си килаурата пред теб. Аз ще дърпам, ще бия с някакви. Добре, трябва да се дърпаш, разбрали ма? Да. О, байзото. Спит пошънка. Взеха всичко. Къде си? Да, за теб съм. Давай, къде си? За тебе, ела. Аре. От тук ще минем и това да го убим. Чакай, зад тебе има един. Бързо, зад тебе има един. Бре, дърпай се, аз ще я киля. Дръпни са, много са дръпни. Аз ти много на другия.
Аз го килнах. Аз убих един с бола. Аз килнах двама. Един се отдръпна, защото го е страх. А, дойде, друг. Дръпни са, дръпни са. О, окей, Какво ти казвам, дръпни са, бе, човек. Такива се по пената с някакъв с кил се. Ако имаш някакъв меч, дай ми го. Ето 100. Тенкс. Имаш ли стрели? 19. Дай ми ги. Ти имаш ли? Значи 9, значи аз съм 10. О, аз съм 15. Супер. Аз един го убих с бола. Това, бе. Един ма биеше с въдицата. Един То ма бие. добре ли, с въдица само можеш да го далечиш. Да. Идва и тук има един сундък. Тук има още един. Пу за мен е той. По-огром. Искаш ли Iron Boots? Имам армор за тебе. Да. Виж, ето колко хвърля. Аз имам и голден шлем. Къде си де? Дай ми го. Аз имам го. Така и така. Ти имаш ли сървъра, как се казваше? Той честплей дет го имам, не е ли по-добър, бе? Не. Аз почти се станах златен. Чакай, мен посочва Соракс. Добре, посочва тебе. Аз между другото още стигам. И така, приятели, в момента аз си купих този Iron Fruit. Ох, маля. Трябва... Хвърлих си супата. Такъв идиот ли си? Чакай, тук трябва да се качим върху. Ей, това дърво! Не може. Човек, и от тук се качваш. Тук може. Аз не съм видял. Къде? 20 23. Абе. Ей, сега мога те килна, ако искам. Да. Аре, дай малко, бе. Аз имам 10. Дай 10-те. Ето ти. Чакай. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Абе. Ей ти. Аз имам 25 ти. Аз имам 20. Успет повече на тебе. Хубаво, аре, да ходим до тук. Аре на баш, че те често не се вибрали. 100%. Да, човек, защо? Iron chestplate. И Имам храни. нещо за тебе, ето. Човек, взимай храните, бе. Те ти трябват много. Да, бе, знам. Обаче имам 2 паражори, не съм да се бил още. Аз имах 4, ама Има вие enchanting table. Къде? Е там на мидъл обаче. Има ли един? Кажи, ако има един да го трепам. Няма никой за сега. Аре, гледаме за съндъците. Тук има храна. Тук има нищо, тук има нищо, тук има нищо. Тук има опасна трава. Тук има... човек, дали може да се пали? Дай пробвам дали може да се пали. Не можеш, някак. Не може. Аз имах запалка и я хвърлих. Да, това ми е. Ела. Чакай сега, пак има запалка. Може, защо съм такъв? Има стик. Къде си? О, дай ми стик, трябва ми! Пълно са. Един стик. Сега трябва да намерим само крафтинг тейбъл и ще видиш кой ще се измести. Тук има крафт. Къде? Не, няма, по средата няма. Добре, ела. В таска ще имаше. Да, бе, аз ще намеря. Да, ще видим стара къща, защото ми трябва. Няма. Има още една водица, има и още една това. Аз търся крафтинг тейбъл. Така че се честа няма нищо. Ще празни. Така, отивам на там да видим. Искам крафтинг тейбъл, за да си направя един Iron Sword. Къде си, бе? Ми отидох по моста, Минах по моста и влязох в една къща. Крафтинг тейбъл! Тук е моята рота. Чакай, има един. И сега ще го киля. Аз съм в къща. Добре, аз ще го киля пък. Чакай, тук има съндък. Съндъка има още един стик. И голден шлем и аз съм голден. Тук е бил някой. Къде е този да го киля? Тук има желязен сет, човек. Я ми, бе, сега ще така. Килна желязен сет. Дед мач.
Някой ме цели, някой ме цели. Ала, бързо. Идвам. Пази ме. Пази ме, бе. Пази ме. Казах. Гоня го, бе. Човек, аз не съм... Аре, джиджи си. Джиджи си, бе, човек. Джиджи. Какво направя сега? Физа е. Карай. Карай. Губим един-два пъти, аре. Аре, ява и тук деца 0 от 16. Вече са един. 2-3. Къде си, бе? А, да, видях те. Аз взем китарчер също. Добре. Сега трябва да... Винаги си вземам китарчер. Тъй му се направи... Аз взем китарчер и... Онова за 200 шарпни с меча. Аз винаги имам 300 и няколко пари. Сега имам 180, а пък това винаги на всяка това ми дава 11 играча ли? Мале, ние сме меле, бе. Мале. Ще подгоним Това наистина ще е меле. Ще подгоним един или двама. Трябва да подгоним някой за Добре, чакай. Мале, аз имам златен сет направо. Аз съм тук, имам само един панталон. Не мога да се видя. Къде си? Подскача на енчантинг тейбъл. Да, видяхте. Ала, тръгваме след тея там. Защото Кои? са по-бедни. Ала, тук са за тебе. Да. Бързо, ала. Ей тея. Някой идва и зад мене. Метна ми почунка. Хелп! Пиема! Това е оня. Ох, на малко съм. Добре. Сега сме добре. О! Кой ме Килната! Моле! Чакай, аз го киля. Отиваме вземи айтемите. Аз трябва да бегам. Вече чек да сме, бе! Ще ме килна, килна ма с звук за първи път. То стана меле тук. Аре, влизаме и тук деца 0 от 18. Ох, този път ти решаваш какво да правим. Моите стратегии нещата. I love this man. То сме Ние само. двамата ли сме, бе? Не, 3. Аре да го килнем в началото, човек, и да останем само двама. Искаш ли? Обаче искаме да влязат други хора, за да стане меле. Аре, чека, без мелета, само да си търсим чеспа и таке. Аре да го килнем директно, или без да го килим, бе, остай. Гледай са там съндъците какво му... Човек, аз така мога да се убирам на цял ден, бе. Аз мога. Аз тук байся нещата, дето. Намерих почна. Аз намерих почна. Намерих мъдици. Аз между другото почти съм Iron Set. Като почне да върви и тръгваме да бягаме. Защо тръгваме да бягаме? Килим! Защо? Бягай! Бягай за тебе! Виж го, бе. Подрапни са. Внимай да не са килим. На ти бутушките, на ти това. Няма ти стика за да ти трябва, на ти металната каска. На ти айроните, на ти... Още малко айрон мога да ти направя и мога да ти направя айрон на броник, дай съм бързали. Аз имам 32 стека. Да, мой са. Извиняй. Ще ти дам половина. Не ги искам. Трябва ми още 2 айрона. Още 2 ле. Да. Защо още 2 за са? За да ти направя айрон честплейт. Iron chestplate. Ти имаш Iron chestplate. Ама на теб. Обаче като се бием без хака. Без това. Добре, без. Мале, колко да потина. 18 минути имаме да намерим Iron Chest. Да намерим 2 Iron. 2 Iron. Моля, 2 Iron. Аз съм играл много път този мап, печо. Аз го знам много. Имам изненада за тебе как се почнем да се бием. Изненада.
Аз тук съм на едно място, човек. Качвам се и право. То и аз съм на едно място. Чакай, че много за да се отворя крагър чест. Защото човек не ми дава да отваря бързо. Колко стрели? И е нагоре. Чао да се наям. Дом чест плец. Да се наям коренч. Това е важно да се... Аз имам джим чест плец. Познай кой ми се падна. 2 айрон. И? Направи айрон чест. Отварям крагър чест, най-на. Къде си? Мара да се срещнем към средата. Не. Аз ще намеря. Чакай. Аз ще намеря. Намерих 2 ендър честа. И намерих и чест. Чакай, аз ще намеря къде си. Си наблизо. Много си надалеч. Ето намерих. Звагай! Ей ти. Дява да ти кажа къде можеш да ги отвориш. Ела служи единия тук, бе. То може да се сложи. Да, защото и тук може да се сложи, яла. На тревата може. Не тук. Трябва да си далеч от неща. Например, ето тук е моя крагър чест. Ето аз го отварям. Ето тук беше моя крагър чест. Аз го отворих там. Най-тъпото нещо. Познай кой ме западна Diamond Sword. Искаш ли? Не, аз имам после. Аз имам 3 голден епалки. Къде си, бе? Аз съм тук, бе. Аз тук отидах до някъде за да се сложи крагър чест. Ето. Не, арен чест плетали. Къде? Мето. Тук резерво. Ти какъв сорт имаш, бе? Като твоя. Diamond, kill set, kill. Вената с някакъв скил се е сдобил. Някакъв лук скил се е сдобил. Аз мятам тук храна, защото имам 3 стека. Искаш ли една слаш поtion? Не. Защо? Така. Снеми раз такива неща. Къде Иначе ако има такава слаш поушенка, ще скиля. Къде мога да влезна, за да взема този съндък, бе? Има само един дринкинг. Има храни. Има 15 минути. Баси, кой е това? Къде си? Аз ще намеря спа. С трейсъра, нали? Ко? С трейсъра. С компаса, да. Да, с трейсъра. Точно. Компаса на хака. Имаш предвид. Не имам предвид, то нали ти дава в началото един компас, Да, бе? бе. Обаче има и компас на хака. Да, има и на хака, човек, аз мога да се портвам до тебе. Ама репортни са. Да, човек. Аз сега да те портна до тебе и после трябва да си оправяме едни настройки, къде точно тара. Ето такива, трябва да си оправяме настройки, човек. Именно за това много трудно ще го направиш. Има човек! Стресна кита. Не. Аз ти видях името. Може ли да ти скача да това? Че като започне играта всеки сам за себе си, като започне едит матча, нали? Да, но той няма дет матч. Едит матч трябва да... махай конокбака! Марш махай антиконокбака, бе. Добре, чака да махна с това. Усещам се като някакъв тъп. Включвам ви. Гледай са какъв критикъл ще направи. Аз да ти направя ли критикъл? Човек, виж какъв критикъл прави, гледай. Гледай нагоре. Аз да ти направя ли критикъл? Искам само да видиш. Виж, бе. Виж. Да. Колко кръв ти взе? Почти николко. Аааа! Чакай аз да ти пробвам критикъл, нормално удране. Да, ти пробвам. С ръка ли? Да. Нищо. Да пробвам ли с меч? Махай антиконокбака, бе! Чакай, ще дам с меч, ще пробвам с меч. Давай. Колко ще вземи, чакай. 1,5.
А да пробвам ли скил аурата едновременно? Чакай на тебе. Едно. Чакай, сега да пробвам ли скил аурата? Чакай, ще умра, стига. Нали това е целта? Арамо. Чакай, ще пробвам скил аурата колко му отиде. Готов ли си? Да. Колко си? Пак е най-полно. Чакай, ще пробвам още един път. Не дей да клякаш. Видя ли ме, почти килнах и останах ти 10 живота. Да баси е неочисто дете сама. О, тука! Май! Чакай, искам да се наям. No, please, no. Човек, нали знаеш, онай, което го ста, като казват, моля те не умри, моля те не умирай, моля те не умирай. Нали го знаеш онай? На CES. Да. Да, той! Ти се едно така го казваш. Се едно така го казваш. Гордо изучиш така. Като оня терориста на прозореца и се моля да не го убият. Нали? Моля се на Бог. И сега съм. О, видяхте как стрелна. Стрелна, видяхте. Няма връщане назад, седате. Ай! Бъгна ми спринта! Спри ме! Стига! Да, така. Чакай да се... Спри ме, човек, защо ме диш? Още не е започнал. Ето няма дет матч. Никой... Има и сега започваме, стига и сега ще започне след 10 минути. След 10 минути свършим играта. Не бе, човек, има дет матч, разбери. Ще свърши играта, бе. Човек, аре към средата да ходим и там да се бием, бе, и... Нали знаеш, че след 30 секунди има рефил на чистите. Който стигне Добре, да, запачка към средата. който стигне първи до мидъла е готиня. Който стигне последния е бания пикля. И двамата! Ето, рефил честове, взимай, какво можеш. Чакай, рефилна? О, сега ти го дам. Сега ти дам това, който Нищо. Това няма нищо важно, бе. О, полшанка. Има дъмо сорт, не ми трябва. Аз оттам взех тайно. О, Кръгър чест. Още един голден апъл. Аз взех Fire Aspect Mecha. Кози? Fire Aspect Mecha. Къде мога да го отворя това нещо? Чакай, човек, аз това... Петендър перле! Аз нямам нищо. Аре де, дай да се бием. Аре към средата. Game ended. 9 минути, аре към средата. Първо ме намеря съм нинджата. Аре, спри бе, яла! Яла към средата, плиз бе, аре! Искам да... Аре бе, си свърши яла към средата. средата до двойния чест и тогава. Добре, аз съм там. До двойния. Да? На двойния. Да? Виждам те, че не си там, отиди. Съм, скачам върху него. Ой. Къде ма стрелят? Ето хвърлям център перва, защото съм бък. Къв гаден! Аре да слизаме, бе! Аз ти хвърлих ендър перва. Аре да слизаме и... Аз ти метнах ендър перва, ела при мен. Знам, ето дойда. Аре да започваме! Не! Няма се бием, стига! Аре, ява да започваме, бе, слизай! Чакай, че се стресна. Добре, не.
човек, аре да започваме, че запотявам се. Абе, няма бе, човек, няма бе, аз няма да играя, стеза. Аз няма да играя. Стига бе, човек, защото толкова дразниш. Аре, давай да се по-бързо. Чакай. Пиш, какво ще пиеш, какво ще ядеш. Чакай! Чакай, искам да ми свърши поизъм. Правиш бе. Хвърлих си поизъм на себе си. На себе си ли? Човек бе, на две сърца. Аре, какво ще правиш? Аре, застай на едните ъгъли и да започваме. Абе, не бе, на другия ъгъл. Давай, 3, 2, 1, не, ти започвай. Абе, хлебарко! Аре махай имбота. Не съм Саймботен. Ако бях Саймбота, няма да мога да седа. Чакай да умирам! Ти си хакер! Взимаш ми по 5 сърца. Аре бе, човек! Ама аз още един хит и съм рип, бе. Кой айде? Аре, смечовете, бе! Тук направи спам, бе. Аре, смечовете, бе! Ела, бе. Чакай! Я ти не! Да, защото си изключи. Аре да играем нещо друго. Човек, на мен ми се чупи меча. Локнах някакъв ачивмент. На кого искаш да играем? Аре в лобито да играем на... Да играем в кит-пипито. Ама аз съм без хака. Аз съм без хака. Добре. Аре да приключим клипа. Абе, човек, затвори ли са кит-пипито, бе? Що, бе? Не знам. Не дава да се влиза, ето, затвори ли са го? Кит-пипе го няма. Да, ей, тук е, видиш. Затвори ли са го? Аре в Бога. Щото има хакери, на вас. Защото има хакери за това. Или има някакъв лак. Бе, човек, аре, яла да ме удариш. Боли си? Да. Добавяме към киловата. Къде си? Тука. Добавля ма. Чуй, аз съм без хака. Аз казвам ти да ме добавиш. Тук има паркур, бе. Чакай бе. Аз Чакай, че... Ако може да ме хивнеш, защото е на гълден негова хилна. Точно е тим. Да, аз стоя. Момиченце. Тя ще стара в гръб. О, Карлосита тим ли ти? Нет, защо? Защото тя ми е първи враг и иска да ме убие хелп. Да, ти умра. Diamonds. Kill. Тук е забранено с хак. Сам да знаеш. Така пише да знам. Ама аз съм... Аре, човек, тук пишат с имената пипя, пък не мога нищо. Някой ме бил даде хелп. Карлосита ме унищожи преди. Аз го убих, затова сигурно ти отмъщя. Мисля, че... човек, стига сте стояли авка пред табелите, бе. То само авка стоят. Ох, човек, йо. Драго фото е... А къде си, бе, човек? Карлосита е хак, бе. Къде си? Аз тук килнах 500 хора, бе, човек. Аз това пратко. Един беше... Свалиха живота на... Абе, човек, това не е честно, на колко му свали живота. Аз киля както не. Бе, човек, къде си, чакай сега, киля всички, който ми дойде, Мразя ги много. Мразя ги доста, човек, то без такива неща не може да човек,
Човек, махай си хака. Нищо. Стоянов Не те кивам аз, не те кивам аз. Стоянов е тука. А кое? Стоянов кое? Надзирател. Може да те бамне. Надзирател. Чакай, как не е тук? Как не е тук? Не. Това е било годен него. Аз мислих, че човек... Тук има едни мои хора, дето са човек много са ганди. Много са ганди. Аре, човек, тук ще ме килнат. Не, искам кил. Аре, бе, човек. То всички ме килят, който ми дойде ме кили. Чакай, аз в момента цъкам табелата и хем мога да удрам хора. Човек, Дарк зомби е тук, Дарк зомби. Мирко не Дарк иска зомби е тук. Мирко не иска да играе тук, когато Дарк зомби. Сключвай хака. Да, знам, човек, то Дарк зомбито е модератор. О, как убих Карлосита, какъв критикал. Тъпай са, Тъпай са, че не се опитвам да килям. Добре. Готово. Как? Пардон, ако съм те убил. Good Rainbow Cloud Team. Тъпай се бързо, че ще умра. Тъпай се. Да. Цо! Чакай сега. Бан си, Да вбивам тест. Бан си, човек. Това! Какво съм? Дарк зомби, бе! What the hell? На малко сам! Ще му убиш? Уби? Бързо приеми. Не мога Дарк зомби му уби. Така, да. Кой ма багна, бе? Баннаха ли те? Банаха, ма. Влеса с друг ник. Банната е Дарк зомби. Видяте се хака. Аз съм багнат за 6 дни. Влеса с друг ник, ти казах. Не мога. Що? Имаш ли Омега Крафт? Не, дай го. Ето пише. Да, видите дали има други в мене. Не. Нати! Добре хора, това ще е за това видео. Надявам се да ви е харесал този едночасен епизод. За първи път правя така. Явно няма да кача днеска или утре, други ден, защото нещо просто има. И аз ще преключвам клипове, човек, защото ме багнаха. И довиждане. И така.